ръце и той двама като да ми излага външната играка за първи път в София. Аплодисменти за Франса, той ни заслужава! Дани Торес! Стара стартира с един флипхенгър. Нормално. Като една девятката. Чисто изпълнение за Дани Торес. Видяхме само пъна се като струна. Перфектен ъндърфлип, на мен ъндърфлиповете ми харесва повече от бешлиповете. Това е Дани Торес, дайте му, за да ви даде, се казва в една българска поговорка. В Испания не са по-различни от нас и те обичат да чуят нещо. Кой е това? Дани Торес! О, подготвил се на осмака. Последният момент Дани Торес от Испания го направи това нещо. Подкрепете го, вижте го на финала, тогава ще извади голямата кошница с смоковете. Севтето на София тази вечер. Пази камерата, братче, 15 000.